Днес сме на адрес в София да проверим това Audi A7 за наш клиент от Велико Търново. Човека не може да присъства и ни помоли самостоятелно да отидем и да го гледаме, да му направим пълен снимков материал и да му опишем цялостното състояние на автомобила. Ето и как протича цялостния оглед. Почваме с проверката на цялото купе за удари, външни забележки, ръжди и всякакви забележки, след което се проверява вътре абсолютно всяко едно копче, в какво състояние е, всяка една екстра, волан, тапицерия, мокет, таван, има ли забележки, няма ли, и цялостното състояние на вътрешното купе и абсолютно всяка една екстра дали функционира правилно. След което преминаваме към техническата проверка на двигателя, слуша се мотора как работи, има ли износвания, чукания, тропания, пуши ли, как е картерната вентилация, сегментите в какво състояние са, проверява се турбина, дюзи, течове, удари и антифриза и охладителната система в какво състояние са, дали надува маркучите, дали има масни оттайки в антифриза и турбината в какво състояние, наличен ли е DPF-а, AdBlue работи ли, ако има такова, в какво състояние са дюзите се проверява, след което се пуска и пълна диагностика с оригинален VAC-COM, който минаваме през абсолютно всеки един модул, проверяваме реалните километри, дюзите, налягането на турбината и абсолютно всички модули и системи. Скоростна кутия, електрическа ръчна спирачка,